Парите текат към мен лесно и без усилие. Аз съм магнит за богатство. Избирам да имам финансова независимост. Имам повече от достатъчно пари. Аз съм богата. Зная, че има безкрайни начини парите да дойдат при мен. Всеки ден се наслаждавам на все повече изобилие. Позволявам на още по-голямо изобилие от пари да тече към мен. Благодаря за всички пари, които съм получила в живота си. Искам винаги да имам финансова независимост. Парите са ми приятел. Винаги получавам повече пари, отколкото харча. Заслужавам да имам пари, за да правя всичко, което искам в този живот. Споделянето на моето изобилие с другите ме кара да се чувствам добре. Имам необходимите знания, за да направя успеха си съвършен. Моите финанси процъфтяват. Взех решението да стана богата. Обичам парите и парите ме обичат. Всеки ден ставам по-богата във всяко отношение. Избирам просперитет. Отворена съм да получа богатства, които Вселената иска да ми даде. Привличам всичко, от което се нуждая, за да постигна успех. С всяка изминала секунда ставам все по-богата. Радвам се, когато и другите хора получават пари. Всичко, от което имам нужда за успеха, идва при мен лесно и без усилие. Пожелавам късмет и щастие за мен и за всички. Отворена съм към парите да идват при мен по начини, които никога не съм си представяла. Използвам парите, за да обогатя своя живот и живота на другите. Днес ще получа повече пари. Винаги имам това, което ми е нужно. Имам голям успех във всичко, с което се занимавам. Вселената се съгласява да ми даде всичко, от което имам нужда. Аз съм щедра с парите. Когато плащам сметки, парите винаги се връщат при мен умножени. Вечно съм благодарна за изобилието и просперитета в живота ми. За мен е лесно да създавам богатство и просперитет. Всеки ден богатството ми се увеличава. Парите текат към мен с лекота. Винаги имам достатъчно пари, за да покрия нуждите си. Привличам повече пари всеки ден. Обичам да давам, защото моето изобилие е неограничено. Привличам пари без усилие и с лекота. Заслужавам добри неща. Имам повече от достатъчно. Обичам да споделям изобилието си с близките си. Парите са в изобилие и идват при мен. Всеки ден получавам повече пари. Благодаря за богатството и просперитета си, които непрекъснато нарастват. Имам повече пари, отколкото харча. Заслужавам да имам всичко, което желая, включително пари. Привличам парите. Изобилието от пари е мое рождено право. Имам достатъчно пари, за да изпълня всички свои финансови задължения, сега и завинаги. Посрещам в живота си цялото изобилие и всички богатства на планетата. Благодаря на Вселената за цялото благосъстояние, което днес е мое. С нетърпение очаквам да видя откъде ще дойдат още пари. Изобилието и просперитетът са мое рождено право. Заслужавам да бъда богата. Имам намерение парите да текат към мен днес. Казвам да на финансовата независимост за мен и за всички около мен. Отворена съм към възможността парите да идват към мен от всички посоки. Светът никога не е бил толкова богат и аз получавам голяма част от тези богатства.
Финансовата независимост зависи от мен и аз я избирам. Отварям се за възможността късметът да дойде при мен. Вселената непрекъснато ми предоставя цялото изобилие, от което се нуждая за пълноценен и щастлив живот. Просперитетът и благосъстоянието непрекъснато нарастват в живота ми. Имам голям успех във всичко, с което се занимавам. Вселената се съгласява да ми даде всичко, от което имам нужда. Аз съм щедра с парите. Когато плащам сметки, парите винаги се връщат при мен умножени. Вечно съм благодарна за изобилието и просперитета в живота ми. Не ми е трудно да създавам богатство и просперитет. Всеки ден богатството ми се увеличава. Парите текат към мен с лекота. Винаги имам достатъчно пари, за да покрия нуждите си. Привличам повече пари всеки ден. Обичам да давам, защото моето изобилие е неограничено. Привличам пари без усилие и с лекота. Заслужавам добри неща. Имам повече от достатъчно. Обичам да споделям изобилието си с близките си. Парите са в изобилие и идват при мен. Всеки ден получавам повече пари. Благодаря за богатството и просперитета си, които непрекъснато нарастват. Винаги имам това, което ми е нужно. Имам голям успех във всичко, с което се занимавам. Вселената се съгласява да ми даде всичко, от което имам нужда. Аз съм щедра с парите. Когато плащам сметки, парите винаги се връщат при мен умножени. Вечно съм благодарна за изобилието и просперитета в живота ми. Не ми е трудно да създавам богатство и просперитет. Всеки ден към мен идва богатство с лекота. Парите са в изобилие и идват към всички. Богатството и изобилието се увеличават. Имам мислене за богатство. Имам мислене за просперитет, което непрекъснато нараства. Имам всичко необходимо, за да покривам финансовите си задължения сега и завинаги. Посрещам в живота си цялото изобилие и всички богатства на планетата. Благодаря на Вселената за цялото благосъстояние, което днес е мое. С нетърпение очаквам да видя откъде ще дойдат още пари. Имам намерение парите да текат към мен днес. Отворена съм към възможността парите да идват към мен от всички посоки. Светът никога не е бил толкова богат и аз получавам голяма част от тези богатства. Финансовата независимост зависи от мен и аз я избирам. Отварям се за възможността късметът да дойде при мен. Вселената непрекъснато ми предоставя цялото изобилие, от което се нуждая за пълноценен и щастлив живот. Разкошът, богатството, изобилието и икономическата независимост са естествено достъпни за мен, докато мисля за тях. Взех решение. Да, за повече пари. Да, нека парите във всичките им форми текат непрекъснато. Парите са получили моята молба за повече и ще се появят пред мен. Неограниченото богатство е достъпно за мен по всяко време. Отварям се да го приема. Мога ли да постигна икономическа независимост? Да, мога. Получавам неочаквани суми по сметката. С дланите нагоре приветствам парите в живота си. Парите текат към мен. Давам си разрешение да имам всичко, което желая. Това е точното, от което имам нужда, за да бъда, да действам и да успявам. Приветствам просперитета, здравето и щастието в живота си. Парите наистина растат и изобилстват. Парите са неограничени, както въздухът и небето, те са навсякъде.
Не трябва да съм богата, за да бъда щастлива, но трябва да бъда щастлива, за да бъда богата. Привличам всички пари, от които се нуждая, за да живея живота си пълноценно. Парите непрекъснато се появяват в живота ми по неограничени начини. Аз съм магнит за пари. Разбира се, мога да постигна финансова независимост. Парите идват при мен от много източници. Взех съзнателно решение да имам финансова независимост сега. Парите никога не спират да текат към мен. Привличам богатство без усилие. Аз съм щедра и Вселената ме възнаграждава 100 пъти повече. Винаги имам достатъчно пари за всичко, което искам да правя в този живот. Колкото повече споделям богатството си, толкова повече то расте. Аз съм канал, чрез който изобилието тече в живота ми. Парите принадлежат на мен. Отворена съм да приема още повече изобилие във всички области на живота си. Парите идват при мен, докато спя. Много съм благодарна, че мога да споделям богатството си с другите. Зная, че заслужавам богатство сега, такава каквато съм. Наслаждавам се на свободата, която парите внасят в ежедневието ми. Създавам богатство. Изобилието ме благославя всеки ден от живота ми. Наслаждавам се на финансовата независимост. Благодарна съм, че получавам всички пари, от които имам нужда. Имам пълно сърце и пълен живот. Зная как да се свържа с универсалния поток на неограниченото изобилие. Богатството е благословия, която обогатява ежедневието ми. Финансовата независимост не само е възможна, тя е тук и сега. Усмихвам се с благодарност, когато мисля за изобилието в живота си. Парите текат към мен толкова лесно, че мога да платя всичко, което пожелая. Благодаря за богатството, за което някога копнеех. Вселената иска да ми даде всичко, което желая. Освобождавам се от всички вярвания, които не са в съответствие с моята финансова независимост. Пълноценен и богат живот е рождено право на всеки човек. Благодарна съм, защото съм богата, здрава и щастлива и божественият ред управлява живота ми. Пари, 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 появете се тук и сега в богато изобилие. Всеки ден е проспериращ за мен. Всяка ситуация е просперираща за мен. Винаги имам много повече пари, отколкото ми трябва. Луксозното изобилие изпълва живота ми всеки ден и по всички начини. Заслужавам всички богатства, които желая. Вселената иска всички да живеят в изобилие. Днес имам финансова независимост и ще я имам завинаги. Заповядвам всяка врата и финансов канал да се отворят за мен. Неограниченият поток от пари тече към мен. Получавам всички пари, от които имам нужда, за да живея живот в изобилие.